Капитан Смолет, търся капитан Смолет. 733. Слушам те, Филипе. Капитане, трябва да дойда при теб. Но се нещо важно. Звездна карта с някакво съкровище. Филипе, ела на 734. Капитан Смолет, донесох картата. Но това е наистина прочутата звездна карта за съкровището на пиратския главатар Флинт. Филипе, трябва да бързаме. Ние трябва да намерим съкровището преди да е попаднало в ръцете на тези негодници от шайката на стария пират. Необходим ни е кораб и екипаж. Назначавам те за юнга. Корабният юнга при капитана. Корабният юнга при капитана. Капитане, явявам се на вашата заповед. Всички по местата, магнитна буря. Капитане! Какво има, юга? Извинете, търся капитан Смолет. Трябва да му съобщя нещо важно. Кажи, юнга, аз съм капитан Смолет. Но, капитане, вие? Можем да основем космически театър на Испаньола, момчето. Сега между мен и някогашния капитан Смолет няма никаква разлика. Ти ми приличаш на юнгата Джим Хокинс от същата книга. Нали имаше да ми съобщаваш нещо важно? Говори. Аз нищо не разбирам. Всичко това не бива да те очудва. Най-обикновено пропадане в пространствено-временния континуум. Магнитният тайфун ни е прекарал през четвъртото измерение и ни е върнал в 17 век. Четвъртото измерение? Да, скъпи Филипе, има на небето и на земята неща, които философията не може да обясни. Капитане! Стой неподвижен, Филипе! Филипе, дръж се! Връщаме се в реалното време! Капитане, сега вие знаете всичко. Това е една пиратска шайка, която... Не можем без екипаж, момчето ми. Ние зависим от тях. Не трябва да показваш, че знаеш нещо. Важно е картата да не попадне в ръцете им. Капитане, те приближават кораба. Първи и втори лазерни ускорители. Включвам! Стоп на огъня! Тези чудовища се размножават от лазерния удар. Включване антигравитация около кораба. Но, капитане, боцмана и другите са още живи и няма да могат да стигнат до кораба. Те вече са в кръга на антигравитация и няма да мръднат нито крачка напред. Но и чудовищата не могат да се доближат до тях. Това е капитан Смолет. Спрете компютъра или ще стрелям. Капитане, до мен е командната глава на компютъра.
Стреляйте в нея! Ще опитам, момчето ми. Не се приближавай, капитане. Ако искаш твоето момче да остане живо, можеш да си го получиш само срещу картата. Джон Суперсилвър, ето ви картата. Но капитаните са двама! Боцмане, доведете Филип и ще си получите картата. Вземи картата, боцмане, и се отстрани от Филип. Благодаря ти, капитане. Ура! Съкровището е мое. Я да видим сега къде е заровено. Ето го. Картата. Къде ми е картата? Ето е картата, боцмане. Мисля, че стигнахме, капитан. Напред, момчето ми. Какви са тези страшни птици? Това са грифони, момчето ми. Къде е капитана грозно чудовище? Върни капитана! Капитана! Капитане, това не е истинското съкровище. Махнете се, красиви вещици, или ще ви изгоря! Благодаря ти, Филипе. Тук наистина можеше да бъде моят край. Капитане, ето отново страшния призрак на Флинт. Вие дойдохте тук, за да вземете съкровището, но текат последните минути на живота ви. Това е краят ви, злочести хора. Никой не се е върнал от тук. Капитане! Успяхме. Съкровището е пред нас. Вашите заповеди, капитане. Това беше гласът на черното куче. Капитане! Филипе, аз умирам, момчето ми. Ти трябва да оживееш. На кораба има аварийна капсула, с която ще се върнеш на Земята. Тя може да носи само 80 килограма. Не мисли за съкровището. Съкровището или аз. То тежи 70 килограма. Аз също. Аз оставам тук. Изстрелване на аварийната капсула към Земята. Старт. Аз оставам тук. Остана в черната дупка. Гравитационен колапс. Аз съм тук. Или само съзнанието ми е тук. Не зная. Тук ще бъда винаги. Без време, без светлина. Сам. След мигове аварийната капсула ще стигне на Земята. Асфалтирана, бетонирана, без тръкче трева, без нито една пеперуда. Ето още миг и материята ще експлодира.